Дигни да видим кой беше. Дигни да видим кой е. Прилича на мен. Аса! Над мене мога да дигаш. Не можем да влезем, ама не можем. Моля, какво? Не можем да стигнем до вас. Да, напутайте се. Браво. Елате още. Съжаляваме. Боби, тръжи моя. Бойко! Бойко! Новите 6 км 600 метра. Колеги, ще питам. Знаем за обикаляне в Благоевград. Започваме в Благоевград с две пътни кръстовища, два пътни възела. Виждаме кръгови движения, които изградихме за облегчение на трафика. Тежък участък, не само като инфраструктурно изграждане, като съоръжения, два моста, големи на Богодашка река и над Струма, няколко свлачища, които се укрепиха и то по така добър способ. Виждаме бетонни, които са виждаме вдигане на някои свлачищата, но и със смисъл за екологията. Първо едно голямо благодаря на ръководството. Не искам да си мисля, ако не бяха намерили общо това, което виждате, само половина час от полза хората. Просто нямаше да стане. Вие виждате какво представлява планината. Представете си да я местим стрелата с 100 метра или 200 метра. Просто нямаше да стане. А сега, виждате, за една минута минаваш отсечката, влизаме след максимум 15-20 дена, ще започне строежа в планината на Студент. И отиваме оттатък. Така че всичко е минало, финансирането е осигурено, но много така сърдечно благодаря. Благодаря на тези на Хемус, които са влезли в България. Още са малки, обаче. Говорете повече хора да изпратят, да могат да свършим в 3-месечния срок, за да ни спъват, защото както на юг виждате се развива загона, така и на север. За Пресненското дефиле, господин Борисов, какво ще кажем, кога ще ни направят сърцето? Аз ще направя до Кресна. От двете страни на Кресна. И после, който иска да дава няколко милиарда, да качи, е така горе иска да се качи по върховете. Е така, представете си, горе магистрала. Не визирам никого. Пускат за движение тунел железница на автомагистрала Струма. За BTV от Агенцията за пътна инфраструктура съобщиха, че двете тръби на най-дългия тунел в страната ще бъдат отворени в края на следващия месец. Тунел железница беше завършен преди точно една година, но покрай строителството му се активизираха две свлачища, които блокираха процеса. Свлачищата вече са укрепени, като за едното е изградено уникално съоръжение, което наподобява външен тунел. Укрепителните дейности са оскъпили проекта с близо 100 милиона лева. Спускането на двете тръби магистралата ще се удължи до Симитли. Скоростният път до Гърция ще бъде завършен, когато се намери алтернативно трасе на Кресненското дефиле.
вече сме към финала на приключване на дейностите по укрепването на ската от северна страна на тунела и най-вероятно в средата до края на февруари ще получим вероятно разрешение за ползване на обекта. Като укрепително мероприятие, свлачището, говорим от северната страна, 80 милиона без ДДС. Юг по-малко, около 8 милиона и половина.